След като в бюджета на 2024 година вие приехте безплатно висше образование за младите хора, защо служебното правителство сега казва, че много млади хора няма да могат да получат това образование? Къде отиват тези пари? Както казах, това предложение мина през Министерски съвет още през февруари. Внесохме го в Народното събрание и за да може то да бъде въведено в действие, трябваше Народното събрание, първо четене, комисия, зала, второ четене, комисия, зала. Ако го бяха гласували, този семестър всички студенти щяха да бъдат освободени от такси. Това, което направи председателя на комисията по образование и наука, той решава кое влиза в комисия. Знаете ли кой е председателя на комисията? Красимир Вълчев, бившият министър на ГЕРБ. Той го внесе за първо обсъждане 2 дни преди да се разпадне Народното събрание. В смисъл преди да свърши работа на Народното събрание за избори. За да е сигурно, 100% сигурно, че няма никакъв шанс да мине. 2 месеца стоя. Защо го направи? Ми сигурно му се досвидяха тези 150 милиона лева, които бяха предвидени там. За какво ще ги използват, не знам. Това, което им обещахме, ето и пред вас го обещавам, е, че ние от това няма да се откажем. Половина Европа, включително Германия, например, студентите в тези държави, в половината държави от Европа, от 27 в 13 не плащат такси. Е, ние се надяваме, ние да станем 14-та и за това ще работим.